това е Николай, моят приятел. Сега отиваме към това. Това съм аз, ако ме виждате, защото много тъмно. Сега отиваме към бабата на Николай, казва се Зомби Гранд Па 356. И отиваме сега да я посрещнем. Какво точно да изненадаме и да й направим номера. Точно така. Тук вие не виждате, сега ще ви покажа къде е на Николай блока. Ще дадем само срещу него, защото не се вижда нищо друго, много е тъмно. Сега ще ви покажа на Николай блока, там къде ще влезнем вътре. Ей го Николай. И сега ще дойде. Сега, чакай. Ето ако го виждате, да е там големия блок на Николай, по-бързо да го видите. Чакай, аз почему да почитам. Страха е голям и опасността. Не много, но... Сега като влезем Може да има кръв, затова не се стрескайте. Ето го на Николай блока, е този. Така. Виждаш ли са на камерата? Дай да видя. Дай да видя камерата блока. Не, там, натам. Да, точно така, вижда се много добре. Сега пълна тишина, като влезем, защото ако начуеш, да ви кажа, ще ме убий. Точно така. Точно така, ще стане много страшно. И мисля, че този клип, това е трета серия, само до 6-та серия има. От първа има само номера, спайове, но сега ще има страшни номера, както виждате. Сега пълна тишина. Лампите са пуснати, защото може баба да е влезнала. И тук се случиха много странни събития. Чакай, че не падам светлинка. Само да покажа да видя там ли е баба му. Всичко е светнато, да ти кажа. Ама по-скоро моята къща е от другата страна, се вижда моите прозорци. Тук ги няма. Сега и мен ме хвана страх, наистина това ви е шега, ама и мен ме хвана страх. Пълна тишина. Влизай с мен. Николай първо да покаже. Някакъв са вижда. Идяхме с него. Това е много страшно. Николай първо да покаже.